Ако някой иска да пожертва българските момчета и момичета навънка, да направи референдум и да види дали ще му позволим. Мирът е висше благо. Суверенитетът – национален идеал. Днес стъпка по стъпка в интерес на външни сили, управляващите приближават родината ни към безсмислена война. Те имат хиляди начини да изгорят България в пожара на войната. Ние имаме само един да ги спрем. Референдумът за мир и суверенитет. Разпечатайте бланки от сайта Народна мрежа. Подпишете се в референдума за мир. Глас народен, глас Божий.